Така, здравейте, приятели, това е Half-Life част 2. Сега ще играем сервер, защото сме фенси. Това е един от отбора ми, Якош се казва, ако видите му кажете, че чакате, защото чакате да си намаля за малко. Сега сме окей вече. Не битово, това е бати хакерското копаленце. Люцо копале. Ако ме видите в игра, мога да поиграем заедно. Ето моя ник, аз съм на последно място. Ларч Хол, как си секси, как си секси. Много те уважавам, мерси за помпата, много те уважавам. Много те уважавам, брато. Така. Тая карта никак не е лоша, малко е тъпа, ама кой е спрей? Така. С помпата съм някакво и жестоко коп. Какво ми сваш базуката? И ще е по-силно. Не знам за каква тубичка ми говори. Ох, майка ти. Фу. Бандила. Али това се пих до парата, бе. Ау! Double kill. Фу, браво, Якоша. Много е добър. Якоша, той дето е от нашия отбор, е на 8 години. Играе супер жестоко. Ако видите в игра, му кажете, че е много готин. Секси. Трипъл кил с базука. Квадра кил направих. Проблем ли имате с това? Ако имате проблем, имате... Къде си е? Бунак ни един. Ти се едем в устата. Ето го, нашето момче тука. Така. Но. Взех си кортежица. Ой, из бомби, проблем. Сами насрах. Бум. Майка. Как ми се измъкна капелето ни, как ми се измъкна. Ама е грозно. Stay in the light, stay in the light. Така. Съжалявам, че от доста време не съм снимал и причината за това е, знаете ли що? Сега ще ви кажа. Защото ме мързи. Ти акт. Батъл би турбо, мама ти мръсна. Те са я всичките на мамата. Умрете от целкопалета. Картечки. What the... Ева ти. Секси! Вече бах ти колко бомби имам, бе. То вече не е честно направо. Мале. Колко бомби имам. Това е яко. Да не го убия случайно, че стане бати. Щма, кой това е? Кой си ти, бе, бунак? Кой си ти, бе, я умирай. Си изхъбих бомбата за нищо, но... какво спре? След малко сигурно ще спре клипа. Мале, това ми е много добра игра, бе. Мале, кой ще има 40 кила? И пак имам 8 бомби. Бавате ли се с мене? Геца. Сега чакаме. Бати, уби го този бунак. Как трябва идиота. Убихте.
Ох, хак. Хак. Ела бе, грозно копеле, ние до мама ти мръсне. Ще се бавиш с мене, бунак. Ох, и си сех картечицата. Супер. Тук, партия ли си правите? Къстия, то. Я умирай. Омага е. Dominating, бета. Оу, малко кръв. Вау, едно кръв. Много ви благодаря. Про. То пак си тия. Я умирай, бе. Така, имам 25 кила вече, окей. Кой тук има, бе? Както казах, малко сигурно ще спре епизода, защото ме мързи и си купа бандикам. Някакъв бати фейла, даже не мога да пише, защото вчера пак убих. Като ай, коша, здравей, бе, приятело. Буа. Ох, супер. Обаче те убих нещастни и кумри. От сол. Много съм... Бати, кой ще имам 44 кила? Право. Това май се зачита като Rocket Jump. Във въздуха. Още един трябва да такова ръта, бе. В описанието долу ще дам IP-то на сервера, защото съм много готин. Исках... Много тъп. Някой тук ще имаме. Let's go. Бум. Не умираш. Умри от сол. Че нещо не прочетах оветко. Но искам да го убия в момента. О май гад! Аз ти забиш за музеон лазера. Трололо. Oh god. Sehr gut. Kilo Professional Edition. Пъти кой убих, бе? Пъти дори не видях кой убих.